Може ли всеки ден да съм с теб? Какво става там? Тати, може ли други ден и утре и всеки ден, без да съм с мама, да съм с теб? Тати, може ли днеска да съм с теб, утре да съм с теб, други ден да съм с теб и всичките дни да съм с теб? Ще кажа нещо на тати. Мамо, ама ти сигурен ли си, че на тати говориш, да не говориш на някой друг? Тати, може ли да съм утре с теб? Тати, искам всеки ден да съм с теб. Айде, говори. Тати, знаеш ли, че искам утре цял ден да съм с тебе и неделя да съм цяла и втората събота и неделя да съм цял ден с тебе. Може ли, тати? То така много ми липсваш. Айде някой много скоро да се видим. Тати, искам всеки ден да съм с теб. Здриш, мама. Тати, ти си много добър и мил. И искам винаги да се виждам с теб. Дори и ти да ни забраниш да се виждаме, пак да намерим начин да се виждаме.